Давай. Давай, кот. Вземи си Не. Съжалявам, после не се пише. Натискай сота, бе. Моля, наистина. Не го пускай, бе, екзот. Той няма Не го пускайте. Не го пускай. Защо? Червеното. Натисна ли? Той ще идва. Затворим се. Извинете, тръгвам си, няма да вземам повече. Обещавам ви. Съжалявам. Няма. Съжалявам. Защо? Няма да крада повече, оставете ме. Оставете ме, моля ви. Няма да крада повече, съжалявам. Господин, съжалявам. Няма. Съжалявам, моля ви, пуснете ме, няма да вземам повече чуждо. Няма, бе. Няма да влизам тук, Ела обещавам. тук, бе. Моля ви, няма да влизам. Няма. Пускате. Господин, съжалявам много. Няма. Нямам да крада. Само за кино мляко. Няма да идем повече тук. Хайде тук. Няма да видим повече тук, обещавам ви. Давай. Обещавам ви, човек, няма. Моля ви. Чакай. Съжалявам, госпожо. Повече няма да Давай, влизам. отете. Няма да влизам. Повече ми се пие. Отете. Да? Пиеше ми се нещо, моля ви. Няма повече да влизам тук, обещавам. Не. Обещавам, няма. Моля ви. Моля ви, Да, господин, моля ви. Няма повече. Убери нахуй. Моля ви, оставете ми се стръм, моля ви. Ей, Извинявам. ще скарам зъбите за бързо. Добре, извинявам се. Няма кой израсъл. Повече няма да идем тук, няма. Ще чакаш. Няма да Ще идем. чакаш. Няма да идем тук. Ще чакаш. Съжалявам, че го откраднах. Няма. Ще чакаш. Повече няма да влизам. Това не отива за пръв път, бе. Няма да влизам повече тук, обещавам. Моля ви, пуснете ме, няма да влизам повече. Тръгвам си. Колко раз? Моля ви, господине, тръгвам си тук, повече няма да влизам, Стой обещавам. тук, бе. И аз той тук, бе. Колко раз? Съжалявам, повече няма да идвам тук в този Не, магазин. дойде. Идиш тук. Повече няма да влизам в този магазин. Повече обаче го направи. Просто не се... За трети път става, влиза и краде. Добре, само- За трети път.